че застана пред нас. Мнението ти за мача Берое изпусна една да спечели трите точки или спечелена? Да, разбира се. Така беше днеска двое. Играеме доста добре. Има много положения. Обаче, да съжаление, това е футбол. Нали? Не винаги, когато играе най-добре, спечели трите точки. Да съжалявате ли за тези изпуснати положения или повече за съдийските грешки, които останаха по мнение на ръководството? Еми, за съдите не иска да коментира. Има, нали, хората, които отговорят за тази работа. Аз мога да говоря само за футбол. Мисля, че днеска играе втора по време на половин терена на Ботев. Не помняте, освен една-две контратаки на края на матча, да минава център. Футбол е така. Ако не е вкара, няма как да спечели. Том, днес успях да надиграете категорично Ботев, както спомена неведнъж до сега. Също го направихте и срещу Славия и срещу Черноморе, нали, те кръгове. На какво отдаваш обаче тази липса на попадение, която ви гони в последните кръгове? Най-важно е, че ние създаваме положение. Това е най-важно, защото в футбол най-трудно е да се създава така толкова положение. Мисля, че липсва малко, нали, по-спокойно пред вратара, да сме малко по-концентрирани, аз мисля, че другите матчи ще почва да вкара повече гол. Предстои двубой с шампиона Лудогорец, преди това обаче две седмици почивка. Достатъчно ли ще бъдат те да успеете така да рестартирате нагласите си срещу шампиона? Да, има достатъчно време за матч с Лудогорец. Ние ще тренираме много здраво за този матч, защото срещу Лудогорец трябва да влиза максимално концентрирана и максимално сила, за да може да изпечели. Така че до там ще тренира здраво, да може да прави един силен матч. Една евентуална победа, може ли да кажем, че ще ви върна в борбата за титлата? Трудно. Те вече доста точки пред второ място, така че обаче ако спечелят се с Лудогорец, това ще върна в голям самочувствие за нас и мисля, че за напред ще бъде много по-добре. Мисли.